Тази вечер от 19 часа в зала България ще се състои благотворителен концерт-спектакъл, озаглавен "Жълтата гостенка", с участието на Софийска филхармония, Софийски филхармоничен хор "Светослав Обретено", хор "Белканто" и солисти, между които Огнян Николов. Той е наш гост тази сутрин. Добро утро! Добро утро, Шани! Радвам се, че сте тук преди същия ден, сутринта преди концерта. "Жълтата гостенка" – благотворителен концерт-спектакъл, чиято цел е набирането на средства за борба с туберкулозата. 24 март е официалният ден за борба с туберкулозата. Мрачно звучи. Да, мрачно звучи като афиш, но едно хубаво начинание, аз мисля, за България. По-интересното е друго, че един композитор решава в днешно време да направи 4 такива произведения. Нека да ги кажем: "Кантата Юноша", "Кантата на гости от дявола", "Оратория "Жълтата гостенка", "Симфонична приказка за стълбата" по текстове на Христо Смирненски. Да. Музиката е на Александър Видлишки. Всъщност премиера ли е? Да, премиера. Това е първо изпълнение в България. Участват няколко мои колеги като солисти, много талантливи. В същото време хоровата капела, Софийската филхармония под диригентство на Деян Чубанов, един млад талантлив диригент, който дирижира в чужбина всъщност. Да, много известен и у нас, и в Австрия. За мен интересното е, това беше едно предизвикателство, да приема участието в това произведение. Аз винаги съм обичал българските творби и много отдавна не съм пял български неща. Като ученик си спомням, че съм гледал много прекрасни опери на български композитори, на Александър Йосифов, Хан Крумио Виги, "Лето 893" на Парашкев Хаджиев, "Майстори". Произведения, с които България може да излезе в чужбина, в Европа. Както руснаците излизат с Борис Годунов, в който аз пях наскоро. Както чехите си имат своята "Продадена невеста", "Русалка". България, като че ли излизаме с много добри певци. Бих казал, едни от най-добрите певци в света са българи, но нищо не правим за българските произведения. И мисля, че да, в такъв аспект тук става нещо ново, нещо интересно. Вероятно, безспорно е интересно, защото и вие като участник го така усещате. Има самите музикални произведения, а пък от друга страна Смирненски толкова обичан автор, толкова млад си отишъл от света именно заради заболяването туберкулоза. Да, той е актуален всъщност с произведенията си. Като музикални произведения, те звучат много интересно за публиката. Изключително трудни са за певците. От трудността на Стравински, да, и нещо повече. Което означава, че е предизвикателство. Абсолютно предизвикателство е, но много интересно. Аз вчера слушах нещата, в които не участвам. Аз участвам в "Приказка за стълбата" и на "Гости от дявола". Слушах другите две и бих казал, че беше много приятно да се слуша. Нека да видим кадри от репетицията и да послушаме малко музика. Опита го дяволът.
Продължаваме тук в студиото разговора с Огнян Николов. Това, което слушаме в момента, е станалата много актуална напоследък. Приказка за стълбата, да. За нея се заговори много покрай изборите. Действително, преоткривате ли и вие самия като участник в музикалните произведения по стиховете на Смирненски и прозата на Смирненски? Това е интересното, че когато като ученик трябваше да го уча, справих се по някакъв начин, но в момента виждам, че той е актуален по някакъв много друг начин. Той е извън партиен, бих казал. Обикновено той е прикрепяван към някаква партия, но виждам, че има много мъдрост, много философия. Употребяван, да. Много философия има. Не знам дали той самия го е съзнавал. Винаги съм ненавиждал, когато трябваше да говорим по литература, какво е искал да каже автора. Той го е казал много добре. Трактовките са хиляди, може да се използват от много места. Въпросът е, че това, което го прочитам чрез музиката отново, виждам, че е доста актуално. Самата приказка за стълбата започва, посвещава се на тези, които ще кажат, това не се отнася до мен. Да. Всеки човек вижда себе си. Аз виждам част от себе си в героя и мисля, че във всеки от нас присъства. То е философско произведение. И този път ще преоткрием произведенията на Смирненски покрай една благотворителна кауза. Нека да кажа, че концертът е под патронажа на вице-президента на Република България господин Ангел Марин и средствата, събрани от него, ще бъдат употребени за събиране на достатъчно средства за закупуване на болнична апаратура за долекуване на болни от туберкулоза деца. Със събраните средства да се закупи необходимата техника за болницата и да се обнови нейния сграден фонд, намаляване на детската смъртност, причинена от болестта, туберкулоза и така нататък. Още много далечни цели за реализация. Едва ли с един концерт ще могат да се реализират всички, да се наберат толкова средства, че да се реализират всички цели. Имате ли отношение освен към произведенията на Смирненски и музиката на Александър Видлишки към самата кауза? Разбира се, това е нещо много хуманно и с удоволствие участвам в това нещо. Смятате ли, че е проблем за България, заболеваемостта от туберкулоза? Те болестите са проблем за цял свят и се появяват, може би, когато има защо да се появят. Бих постъпил малко философски тук, да се запитат и тези, които са горе, и тези, които са долу, защо точно в този момент идват тия болести. И защо се увеличава заболеваемостта от тази болестта на бедните? Нека да добавим също така. Да. Аз бих казал на страдащите. И на страдащите. Чел съм различни, сега има на Славеков много книжки. Имаше една, мисля, че беше авторката Луис Хей, "Излекувай себе си", и там пишеше, че това е болест, която се появява, когато човек страда от липса на любов, от липса на близки, на уважение, на топлина. Да. Това вече означава много, ако е наистина така. Да. Значи, че всички тези деца, те нямат топлината, нямат близките, нямат любовта около себе си. Чудесни думи за финал на нашия разговор. Огнян Николов, един от участниците в благотворителния концерт-спектакъл "Жълтата гостенка". Съжалявам, че в минутите за актуални културни събития говорихме и за туберкулозата, но е важно за зрителите, за нашите зрители. Посетете този концерт, за да помогнете, да дадете своята лепта в борбата срещу тази болест. Тази вечер от 19 часа в зала България. Много ви благодаря, желая ви на добър час. Благодаря и на вас.